има хора и личности, които с това, което правят, с това, което изявяват и като слово, и като творчество, просто ме впечатляват. Има нещо в тях, което ме е впечатлило и искам да споделя по някакъв начин. Добре. И тогава вече или под формата на интервю с дадения човек, ако съм успяла да се свържа с него, или просто материал, който да подчертае нещата, които са ми били интересни и смятам за важни. Добре. Което е хубаво да бъдат видени. Така, Рали, първо да ни се представиш с няколко думи. Привет, аз съм Рали. Съставител съм на поредицата Цветове от аурата на България и специално днес искаме да представим първи том, който е с подзаглавие Будителство и творчество. Следващия том е с подзаглавие Път за възкресение. И за третия все още е в процес. Макар че има материали. Има материали даже и за четвърти и за пети. Започнати се, мисли се по тях, но няма оформено точната идейна нишка, която да се фокусира в подзаглавие. И чудесно. Аз зад кадър няма да се представям. Мен ще ме представиш ли зад кадър? Зад камерата е Александра Вали, която е основният ми съмишленик във всички подобни проекти. Повечето от фотографиите в изданието са нейни и корицата е нейно дело. Фотограф, дизайнер, автор на филми. И заедно снимахме някои от материалите, всъщност. Сме ги снимали. Да. И ще ги покажем и на видео. Или поне части от тях. Можеш ли да ни кажеш, така като отвориш съдържанието и просто с по 2 думи на човек? Защо той? Или защо този материал? Защо точно това? Теодор Траянов, защо? Започваме с него, защото тук задава темата духа на България, духа и мисията на България. Това, което имаме като предназначение в третото хилядолетие, както подчертава изключително много в своите лекции и слова Вакло Щолев, нова духовна вълна. Духовната вълна на мъдростта е битието на България в идното хилядолетие. И има хора и личности от близкото ни минало, които са улавяли тези енергии и тези тенденции. Според мен Теодор Траянов е един от тях. Това, което той самия усещал много силно и много подчертава, не само в стиховете си, но и дори и в интервюта. Вярвам фанатично, казва, в културната мисия на България, въпреки временното забавяне на героичните темпове в развитието, чието обективни и субективни причини са известни. Може ли да ни прочетеш едно стихче само, така емблематично? Едно от любимите ми. Да. Видение на пророка. Само заглавието, като погледнем. Видение на пророка. Намерих своята родина, най-близкия на Бога връх, където всичко тленно гине до костното от вечен дъх, отдето мъдро провидение над времена велики бди и в летописите свещени запалва техните звезди. Нещо много интересно при Теодор Траянов, което ми е направило впечатление, докато съм чела биографични материали за него, е свързано с самото му раждане. Има един разказ на Вера Балабанова, която си е била близка с майка му и разказва как жената малко преди да го роди сънува сън. Сънува птиче с едно око. И когато се събужда, е страшно притеснена да не роди дете едно око. А всъщност, когато се замислиш за символа, птичето е певеца, нали, поета, който идва, който предстои да се роди, а едното око е символа, нали, на това виждане пророческото. Така че сънува реално какво дете ще има. Птиче с едно око. Не знам доколко младото поколение е запознато с този поет, но на мен ми е един от най-любимите български класици. Всъщност, това, което
което ми е правило впечатление, че в почти всеки негов стих има някаква мъдрост, някаква изведена ценност. О, нивга не загива народът, който може закона на живота самим да изкове, сълзите на Голгота в победен хим да сложи, на братската трапеза врага да позове. Ето е изведената на Ленишка. Няма враг. Няма враг. Това е, нали, християнството в живот. Макар, че той специално си казва пак в разговорите с Вера Балабанова, че счита себе си за много старозаветен. Че някак си не е усвоил това новото и неговата любима Дора го е повела към християнството. Така, беше с една дума. Продължи натам. Кратичко. Теодосий Теодосиев, два пъти Тео. Той самия го изявява в приложността си, в това, което със целия си жизнен път реализира. При тези бедствени условия, в които работи с децата и учениците, има най-високите феноменални и едва ли не непостижими резултати в обучението на тези деца. Разказва в специфичния си така леко архаичен стил за ранните си години, детството. Много интересни неща, които никъде другаде до момента не бях прочела. За дядо си, който е бил участник в Балканската война и се е спасил като по чудо и е обещал пред себе си да стане свещеник. И посвещава пътя си след това на това служение. И Тео е израснал общо взето при него като малък. Но всички тези подробности вътре в книжката. Основна идейна нишка също в тази поредица са откази от студии на Вакло Щолев, които кореспондират с дадена тема. Можем да кажем, че книгата поднася окултни идеи. Да, именно. Окултни идеи по много достъпен и така облечени в приложност. Те са приложени, освен че. Като култура. Има уклон в така наречените духовни практики или духовност, на която и липсва елементарна култура и познание. То е просто да махнеш ума и да отидеш някъде да се зарееш. Това, което искаме ние, е да дадем духовност, която е осмислена чрез ума. Не да изхвърлим това от нас, а да го удохотворим. Самия ум е необходимо, за да може ние да сме творци. Но, когато е само егоцентричност, не се знае какво точно творим. Не е в служба на цялото. Когато удохотворим ума, вече можем да имаме преценки кога, какво и къде е необходимо. Тоест, това е книга за повдигане, за творчество, за удохотворяване на ума. Рецепта за събуждане. Събуди се за малко и виж, че животът е не само болка. Усмихни се преди да заспиш. Имаш себе си, колкото толкова. И прескачаме средната част и накрая. И когато се спреш за секунда на ръба на една тишина, в урагана на своята будност, замълчи. Сътворяваш света. Едновременно красиви, ефирни и с изведена енергия за нещо, което просто те събужда. Да, Мира Дойчинова Ирини, поетесата, която може би много познават, поне като име, с нейните прекрасни, изпълнени с някаква много, много финна детска жизненост стихове. И това, което най-много ми харесва е, че почти всеки един стих завършва с някаква преобръщаща идея.
Нещо, което силно те впечатлява като мисловност. Християн Захариев. Ето името му пак. Дори само от името му, но е важно не просто да носиш дадено име, а да изявяваш неговите енергии. Какво казва Кристан? Какво казваме с неговия материал? Във видеото, с което вече заявява себе си като влогър, го чуваме да казва: Ти беше създаден някой, ти беше създаден различен, ти беше създаден уникален, ти беше създаден да светиш, не с изкуствена светлина, сценична, външна, чужда, но със светлината на Твореца вътре в теб и с уникалните багли на твоята креативност. Цветовете на начина, по който ти виждаш нещата. Креативността не е пред очите ти, тя е в сърцето ти, в същността ти и в това, за което винаги си бил призван. Виж колко точно цветовете, багрите, това са отделните личности и тяхната креативност. Следващия е Нели Янчева, поезия, която има много плам и дух, съвременна поетеса, вече има 2 издадени стихосбирки и изключително силно ме е впечатлила с излива на творчеството си. Това е, което ме е привлякло. Пък аз си направих една много красива фотосесия, защото тя е много красива. Да, млада, красива дама с много, много силна такава енергия вътрешна. Много са и концентрирани стиховете и изключително дълги. Дори може да се умориш да ги четеш. Едно кратко стихче. Безценните хора живеят красиво, говорят спокойно, без думи, с очи. В душата си крехка, за всеки го имат, запазено късче любов и сълзи. До тук стигаме. Безценните хора. Добре. Колко е хубаво, самото заглавие е бисер. Димитринка Ненова. Няма как да не се усмихна. С нея ме запозна нейния разказ на младежка тематика, писан за литературен конкурс, който е спечелила с него и е написан на прекрасен тинейджърски жаргон, който впечатлява от начало до край. И естествено с душа и пак там българската тема има, но така поднесена по този начин, просто те приобщава специално за младите хора, е много добро, като идея за ценности, поднесени по увлекателен начин. И оттам насетне се запознахме, а тя се оказа просто кипеш от творчески идеи и реализации. Рисува икони, рисува камъчета, ето тук можем да ги покажем. И орехчетата. И ето тук имам едно подарък от нея с орехчета с късметчета. Много, много симпатични. Да. Елена Кръстева. Тя е представител на група Цвят. Ето тук пак връзката, нали, с цветовете. Те бяха организирали една лекция на френски художник и изкуствовед под заглавието "Духовност на цветовете и дух и материя". Дали? Какви неща има, които не знаем и почти не стигат чрез медиите до обществеността. Това всъщност не са просто лекции, това са книгите му. 2 книги, които група Цвят издава, за съжаление на френски език. Но издават ги на френски в България? Да. Защо не на български? Защото трябват средства, за да се преведе. Би било безкрайно интересно, но поне изнася лекции на тези тематики. След това идва новият социален олтар на България. Да се върнем на България. Това е една от основните идеи, които ни завещава Вакло Щолев за учредяване на ден и изграждане на дом-светилище на 13 поимени безсмъртни българи, които той е определил и посочил. Извел ги е чрез това, което вижда в тях като въплъщение на определена характеристика на България. Нещо, което те със своето дело, със своя принос, със своя път подчертават. И това е, което ние трябва да вземем в себе си като последование. Ние, като следовници, като поселници на тази земя, трябва да го имаме като пример. И ние тук представяме идеята подробно. Да, с интервю, което още е преди години.
успях да взема с него. Тук съм акцентирала в интервюто на 4 основни личности, в които съм видяла, че може да има нещо спорно и той да обясни защо. Защо е избрал тези личности. Да. Батенберг изключително интересни неща казва за него и подчертава всъщност в другия аспект, че никой не знае какъв е неговия ген, за да съди дали е българин или не. И то по-скоро духовен ген, може би. Не знам, може и да е и съвсем буквален. Аз очаквах цар Борис да е проблема. Да, има хора, които виждат това, че сме станали съюзници на Хитлер, а не виждат това, че не сме изпратили войник на източния фронт или че сме спасили евреите си или че всъщност той опазва България от войната по този начин. Има създаден архитектурен план за изграждане на дома светилище и много интересно есе от архитекта идеята на визуалния образ. Има и много интересен кадър. България се вижда в небето. Да, ето. И акцент, отказ по този случай. Ами, общо взето това е. Тук в края, понеже става въпрос за цветове, има и акцент върху цветовите символики. Бяло, зелено, червено. Защо тази подредба? Какво изразяват? Малко запознаване. И мартеницата, която има пак същите цветове. Общо взето паралели за цветовите символики от древността. Кървава песен завършваме с нея. Бог и България единство в двойна плът. Коя е следващата книга, която предстои? И следващия том от поредицата. Път за възкресение. Да. Там силните акценти вече са върху християнството и Голготския, възкресенски път. Там я избори няколко имена. Там започваме с Васил Левски. Вау. 3 основни акцента. Не, няма да ни ги казваш сега. Значи, за да издадем следващата книга, трябва да продадем тази. Да, за да възвърнем малко средства, защото наистина е скъпо удоволствие. Да, това е издание Доста с цветно. твърди корици, пълноцветно и много така труд е вложен в него. Който общо взето не се изплаща с коричната цена. Да, въобще не е включвано. Да. Само разпространение и Печат. печат. Добре, много ти благодарим. Може ли пак да ни се представиш? Коя беше ти? Лесно се чете. Ами, за мен е лесно, сега не знам за друг. За мен не само е лесно, е супер интересно. Добре. Еми, чао! Чао! Айде!